Здравейте отново с въпроси от електронната ни поща. Започваме, разбира се, с темата, която развълнува толкова много всички почитатели на Формула 1 след първото състезание за сезона. Именно онова, което се случи в финалната част на състезанието, когато Макс Верстапен изпревари Луис Хамилтън и след това трябваше да върне позицията на своя съперник. Има много различни гледни точки, много въпроси с различен нюанс в тях, но свързани с темата. Примерно Цветомир Цачев пита, възможно ли е Мерцедес да са подкупили рейс контрола и да си затваряха очите в продължение на 29 обиколки, когато Хамилтън излизаше от ограниченията на пистата. А след това Верстапен, изпреварвайки вече с износени гуми, загуби сцепление. В същото време Стиляна Вълева пита отново във връзка с това, трябваше ли да бъде върнато първото място на Луис Хамилтън, при положение, че той излизаше от пистата. Йордан Рабаджиев обаче показва много точно начина, по който се е движил автомобила, с серия от снимки и видя начина, по който се е движил автомобила на Макс, как крайна сметка наистина спечелил предимство и е трябвало да върне позицията. В същото време нашия колега и приятел Асен Мазгарев търси мнение за това, което се случи на подиума. Очевидно не бяха особено щастливи Ботас и Макс. Тръгнаха си преди общата снимка. Настроението на Луис също не беше особено добро. В крайна сметка има няколко важни момента в събитията от началото на сезона в Бахрейн и те са свързани наистина с начина, по който бе управлявано състезанието от рейс контрола. Абсолютно категорично Майкъл Маси обясни, че е инструктирал пилотите още в петък, че напускането на четвърти завой, на ограниченията на четвърти завой по време на състезанието няма да бъде тълкувано като нарушение на правилата, т.е. те не са заплашени от някакъв тип санкция. Така както се случва в други сектори на пистата, когато широко излизат и отварят отделни криви състезателите, пак няма нарушение. Специално четвърти завой обаче бе мониториран в предходните дни. Тоест, ако там напуснаше ограниченията на пистата и с четирите гуми в квалификацията или в тренировките, получаваше наказание, времето ти биваше изтривано. В крайна сметка, в хода на състезанието обаче, това предварително според инструкциите на Майкъл Маси не би трябвало да се наказва. Така че движението на Хамилтън в началната фаза на състезанието, в тези 29 излизания, както бяха преброени, фактически абсолютно не е нарушение на правилата, така както са били зададени. Много е странно обаче, че в хода на състезанието Майкъл Маси издаде директива това повече да не се случва. Значи нещо или е редовно, или не е редовно. И в тази посока имаше критика от страна и на Тото Волф. Не само на Кристиан Хорнер, но Тото Волф също заяви, че не е редно правилата да се променят в хода на състезанието, което се случи. Иначе за самата ситуация при изпреварването на Макс отново изрично предварително е било ясно и така Майкъл Маси инструктира всички във формулата, че ако пилот изпревари или вземе така по-добра позиция, вземе предимство, както конкретно е написано в тази зона на пистата, трябва да върне позицията. И поради тази причина, реално само няколко секунди след събитията на четвърти завой, той се обажда на Хорнер и естествено Хорнер директно вече слиза информацията до Макс да върне позицията, която се случва след десети завой. Така че до някъде събитията имат своето обяснение. Отново се връщаме обаче на непостоянството в прилагането на правилата. Фактически всички коментари, които бяха с критична насоченост към ФИА, бяха в тази посока. Или едно нещо ще бъде нарушение на правилата през целия състезателен уикенд на дадена писта, или няма да бъде. А особено пък, когато правилата се променят в хода на самото състезание, нещата изглеждат наистина не съвсем лицеприятни. Самия Хамилтън на пресконференцията след състезанието също заяви, че той много добре е знал, че може да излиза на пистата, затова каза и по радиото, това беше позволено в крайна сметка.
И този нюанс, всъщност, според мен, горчи в голяма степен неговата победа. И затова, ако говорим за това, че са били недоволни Макс, ясно е причината, поради която той не беше особено щастлив. Ботас също заради стратегията и заради спирането в бокса, което отне толкова много време на отбора. Но Хамилтън също нямаше как да се почувства достатъчно щастлив при положение, че има толкова негативизъм, ако щете, около едно подобно решение. Доста дълго коментирахме в телевизията, така че мисля да оставим темата в страни и по-скоро да се концентрира вниманието върху изключителния двубой, който наблюдавахме, върху това, че силите са много изравнени и че поне аз нямам търпение да видя онова, което ще се случи на Имало и след това в Портимао, защото в крайна сметка, ако действително автомобила на Макс е бил с 3 десети от секундата по-бавен заради проблемите, които имаше с диференциала, заради това, че не е могъл да контролира задната част по определен начин. Значи просто 3 десети от секундата, то ако имаше във всяка една от обиколките си, щеше да избяга много напред от тези 2 секунди и малко, които имаше в началото, независимо от излизанията на Хамилтън. И нещата щяха да са много различни като краен резултат от уикенда. Имаше много критики към стратегията на Red Bull също, че те следваха предварително избрания план, а не се насочиха към агресивната стратегия, която Мерцедес използва. Мерцедес пък спечелиха и благодарение на това по-добро позициониране на Хамилтън в хода на състезанието, контрола, който той имаше върху събитията от една страна, от друга страна, няма какво да говорим, умението му да запази гумите и да направи така, че независимо от разлика от над 10 обиколки, 11 тура беше разликата в използването на гумите, той да бъде в състояние да се защити и когато пък Макс вече излезе на четвърти завой, да няма възможност повече да го атакува до края. Тоест силите са много изравнени, има много интересен баланс между работата на Мерцедес и на Red Bull от една страна, Хамилтън и Макс от друга страна. Бързината на Макс е безспорна, просто и с повреди имаше в крайна сметка в автомобила. В квалификацията щеше да е още по-бърз. И това е всъщност най-интересната информация, как в тази пауза от първото състезание до надпреварата в Имола ще реагират тези отбори и ще успее ли Мерцедес да навакса още, защото те на предсезонните тестове бяха доста назад и успяха много-много близо да се приближат до Red Bull, поне в състезателно темпо в квалификациите, както каза и Льюис, както каза и Андрю Шовлин. Предимството на Red Bull за момента би трябвало да бъде запазено и на тези писти, които предстоят. И това е голямата интрига тази година в спорта. Иначе събития като тези в действията на рейс-контрола сме виждали и ще продължим да виждаме, за съжаление, може би. Благодаря за въпросите и интереса. Ще бъдем отново заедно скоро.